аз поздравям всички. Днес ще направим едно дълго колоездене към 300 км от Пловдив до Бургас за един ден с колелото. От доста години не съм карал толкова дълго шосейно, защото от 2016 година насам карам почти само по планините и върховете. Бяха ми омръзнали шосетата. Но днес ще си припомним една стара традиция, когато въртях брутални километри едно време, като едни от най-дългите ми бяха София-Варна за един ден, София-Бургас за един ден и още едно по-дълго каране, над 500 км за един ден, но за него ще ви кажа по-късно. Време е за поредното препускане през полета, равнини и планини. Айде напред по пътя на живота! Прехода продължава, наближавам Папома и Хасково. Вече съм минал 30-40 км. Тръгнах точно в 8 сутринта. Сега около 9. За моя приятел Георги Георгиев от Първомай. Един от най-добрите куиз състезатели в България. Бързо здраво, вече над 60 км не съм спирал. Минавам през селцето, горски двор, напредно към Хармали. Водата понамалява. Айде, леко намалихме оборотите, ама сега ги увеличаваме. Гладен за километри и продължавам напред. Ама скоро ще съм гладен и за храна. До преди малко карах 60 км по главния път до Свиленград. Сега карам по един селски път, гладък като стъкло, към село Добрич. И после главен път към Харманли. Полета продължават. Какво правих? Излезах на автомагистрала. Автомагистрала Марица, мисля, че е това. Последно като минах 2015-та от тук, нямаше магистрала. Няма голям трафик. Като цяло не препоръчвам карането по магистрали, защото е много шумно и скучно. Но понякога се случва, налага се за 20-30-40 км се качим. Когато се правят такива 300 км и карания. До Харманли ще съм по нея. И след това към Тополовград и Елхово. През Балканите.
Слънцето започна да нагрява здраво гърбината, вече 11-12 часа. Минал съм около 80 км. Все още не съм спирал за почивка. Харманиши ми е първата за обяд. Докато си карам по скучната и широка магистрала, да ви кажа още някакво думи за днешния преход. А и не само за днешния. Ако ви е интересно, например, днес съм тръгнал с 6-7 кг багаж. Вече не го носа на чанта на гърба, е тук отзад. Вътре имам главно храна, помпа, лепенки, лепило и малко дрехи. Между другото, когато правих най-дългия преход през живота ми за един ден с колело, 504 км, маршрута ми беше същия като днешния. Само че тръгнах от София. София Пловдив по стария път, след това до Хасково и от тук вече започна шоуто на зигзаг, за да станат доста километри, защото София Бургас права линия няма и 400, а аз исках да станат над 500, затова тук от Хасково започнах нагоре. Димитровград, Стара Загора, Нова Загора, Сливен, надолу, Ямбол, Елхово, нагоре, Средец и на финал Бургас. Гледайте го това видео. Картината не е с много добро качество, но такива бяха годините. Но все пак ще ви подейства мотивиращо. Както и другото София Варна за един ден и София Бурга за един ден под Балканския път. Предполагам, знаете, че тук е забранено да се кара и ако карате, рискувате ви път. И нека приключението продължи. Вече е 12 на обяд. Слънцето така радължаняваш бързо. Голямо въртене мудрим до тук. 100 км без спиране. Трябва да се еде вече. Продължавам да карам към Харманли. Спускам се в момента. Нямам километраж да ви покажа, но се спускам с около 35-40 км в час в момента. На предния преход едни хръсталяци ми го взеха. Без да разбера. Директно олекнах с 150 лева. Между другото, като казах олекнах, доста често мине не мине един-два прехода и олеквам с най-малка сума пари. Изпускам камерата, като тази спрасням сега. Тя е 1000 лева. Някога чупат телефони, 1000 лева. Чупал чула, късат се гуми, доста често. Благодарен съм на 13 човека в Patreon, които ми помагат. Малко са, но е по-добре от нищо. Благодаря ви. Да, всичко това го правя за кеф, но го правя доста по-честно от нормалното. Отделям супер много време за организация, за снимане, обработка на видеата после, време, което би трябвало да отделям за правене на пари, защото с тях се живее. Затова благодаря на всички, които ми помагат по някакъв начин, за да мога по-често да заснемам и показвам България във всичките и сезони и страни. Голямата река Марица е под мен. Измуших се от магистралата. Още няколко километра до село Българин и ще пада хапване. Започва от Байрите към Сакар Полина. Бързо пълнах в пот. 12-1 часа на обяд. Над 30 градуса. Колезенето не е само волен полет. Колкото полет, толкова и гърбене по Байрите.
Ето ни в село Българин. Тук е един добър човек, ми напълни вода. Няма чешми. Домаче, ако искаш да ти дам да я хапнеш. Едно малко домаче мога да хапна, благодаря. Най-малкото ми дай. Ето ми хапването, класическото, лютеничка, боб, маслини. Направи си го вкъщи, хляб. Там има малко мед. А, благодаря. Живи и здрави. Малко свеж зеленчук, че те са обработени лютеници. Да, доста е различен от повечето. Много, малко семена има. Много сочен и ароматен. Да, и много малко семена. Като диня без семки. Ето ти 10 лева от мен, че си добър човек. Земи, даде ми вода тук, домати, земи. Земи за здраве. Не мога, няма как да ги нося. Тургай вътре. Много ми е тежко. Тургай, приимаш багаж. Някой ден ще мина с кола. Не. Е, с кола така, видя така. Тургай вътре. Няма, не ми давай. Батурия. Не искам. Земи. Не мога така. Мина с колата. Хай, земи ги за здраве. Айде. Благодаря. Някой ден, като мина с колата, ще се обада. Обади се, то може да не те познае. Кажи му. Колелото, къде седях тук? Те, дет, не ценат доматите, аз ги цена и затова ти давам. Ами той самичък, не мога да гледаш. Да, идват тук и му се пазарат. Аз знам как се гледат домати, колко е грижа е поливане. Пак е къде е бабата, не е дълго. Ай, потеглям, че път ме чака. Айде, лек път на тебе. Мерси и до нови срещи. Излизам от село Българин, минава 1 часа. Хапнах добре. Дялото беше много гостоприемен, на 85 години гледа си домашната продукция. Спираха на два пъти едни турци, пазариха му за цената. 3,50 е пуснал доматите, при положение, че в магазина изкуственици толкова. Те се пазарат, искат за 2 лева килото. Стана ми гадно за това, че не оценяват труда му, защото никога не са гледали домашни домати. Не знаят колко месеци усилия трябва, за да стане това домаче, ако го гризнеш 2 секунди. Дадах му 10 лева, не само защото ми даде домата и така да ме почерпи без нищо, ами ме и пусна в двора си да се измия. Абсолютно непознат човек. Затова уважение за уважение. Може да са ми последните 10 лева, но винаги съм готов да ги дам на някой, ако заслужава. А сега преходът продължава с много порция байри. Дялото каза, че към Тополо град повечето ми изкачва над колко спускане. До момента съм минал само 120 км. Жегата е в разгара си. Топли вълни нахлуват, като в сауна съм. За кратко релаксирам, гледайки тези просторни пейзажи към Сакар планина. И за тези големия байри Тополов град след 25-30 км. Байрите нямат край. Брутална жега. Този маршрут не бях го карал от тук през Тополов град към Елхово и май ще ми излезе през носа. До сега съм минавал към Бургас през по-равните градове, като Стара Загора, Сливен, Ямбол. От тук нататък до Бургас само планини. Първо Сакар планина, после Странджа планина. Зор, но поне виждам нови територии, което ми е главната цел за днешния преход. Малко спускане към Тополов град. Охлаждам се. Точно по този път минах на обиколката на Сакар планина с моят побратим Илян Войвода от Бургас. Може да гледате видеото. Казва се обиколка на Сакар планина. Посещаваме много забележителности. Изкачваме най-високия връх на планината. Вишеград.
посещаваме доста долмени, колопади и за финал една много величествена крепост. Палео Кастро се казва. Малко преди Тополов град, стабилно изкачване има до нея, но кратко. Вижте видеото с брутален залез от нея. Това вдясно е за Карпо 1. Тополов град е още 10 км напред, а е тук вдясно, след това за Войче, е отбивката за най-големия долмен в България. Нъчовича Ири се казва. Ето е тук по това пътче. Ето е табелката, ето тук някои хора го посещават в момента. Ето малко тревичките надолу, ще го видите. Доста е голям и става за ефектни снимки. Може да влизате и в него. Вижте го в николката за Карпо 1. Града се намира в полите на Сакар по една от северната й страна. Интересно нещо за града е, че през 70-80 години тук са се отглеждали камили. Използвали са ги за работа, главно за пренасене на товари и по полето за оране. Тук е някакви плодове да хапна. Диня ли ще, праскови ли ще. Това вляво от мен е град Елхово, но и през него няма да мина. Продължавам напред към Средец. Странджа по една, може би към село Болярово ще спра хапна, че минаха 4 часа от както съм ял. Набързо заобиколих Елхово. Доста ми се еде диня за сега, видим по пътя дали ще намера и дали ще има условия да я ям, защото съм си забравил нощчето. Ама на един чубан бойвода нощ не му трябва. Ще босна някъде в пейка в земята в някой товар и ще ям с ръце, както на прехода с колела на море. Може да видите този момент в трета част от обиколката. Поздрави за всички участници от групата! Айде, време е за малко баня. Вети нещо се добят. Максимална сауна. Град Болярово съм. Водата ми свърши, от 15 км съм пресъхнал и от 20 км карам на срещен вятър. Ето ни в центъра на град Болярово. За първи път съм тук. Няколко пъти съм минавал по главния път, който заобикаля града. Но сега се наложи да се отбия да хапна, да почина малко. И ето обстановката. Ето там на тази пейка хапвах. Тук ще си напълна вода. Има около стотина пчелички. И те просто пият вода. Не живат. Уху!
Само с чубански поглед ги отказах да ме лаят. Заречето ще ни прави компания за пореден път. Слънцето след 10 минути залязва, 8 без 15. Тук загубих 20-25 минути да ям диня преди малко. Толкова лако му ядах, че забравих да снимам. Ей, тази табелка уважих. В уче из гъстите гори на Странджа планина имам още към 60 км до Бургас. За жалост, последните 30-тина км ще са потъмно, то това е една от причините, за които спрях да правя такива 4-500 км преходи за един ден, защото последните 100-200 км са потъмно и просто карам, нищо не виждам, нищо не мога да снимам и затова днеска реших максимум до 300 км за един ден, за да мога да заснема почти целия преход. Бързо препочаваме по кръговото около средец. Ето ни в село Дебелт. Само луната грее над нас. Нощният вълк продължава да цепи мрака. Орелът се спуска над Бургас. Включвам се от бургаските велоалеи. Мисията е изпълнена. Почти 300 км за един ден. Още го може старото куче. Ха-ха. И така, припомних си стари моменти. Преживях нови. Като цяло беше хубаво. От толкова години не бях карал по такива главни пътища. Едва ми стърпявах колите на моменти. Но стиснах зъби и ето ме Бургас. Ако ви се прави на вас нещо епично, не слушайте кой какво ви говори, защото почти винаги се опитат да ви откажат. Ами тренирайте и като се почувствате готови, просто действайте. Това бях аз, Пламен Петков. До нови вело или планински срещи!